Хора, днес играем Майнкрафт, пак сме в мини геймс, но този път ще играем Skywars, да видим къде ще ни отведе. И тука. Трябва малко да чакаме, 10 секунди, 10, още 10, трима играчи сме, я стига бе. Шестима сме вече. 4, 1, 0, добре. О, има много хубави неща. Първо ще си ги сложа. Взема и кирка. Този че да видим кой има. О май гад. О, кой ма удра бе? Ей! Кой го пък ма удра? Кой? Кой бе? Виж го гадния бе. Виж го гадния. Какъв гаден бакук си ти бе, ей! Ей, глупанар! Аз не говоря глупости. Не знам защо го направиш. Той е тъпанар, ще му се мачка мутрата. Той е Боинг ли беше? Беше Боинг. Fishing Wood. Добре. Обе, кой го пъквинах на теле? Сега, ако си ти, ще ти чупя мутрата. Добре. Стига, снимам. Ти ли ма целиш, бе, Кой молеца не ми са моли? Такива са, глупаци. Саманете ма, ако е лесно, Какво стана? Кажете ми. Мъртвец. Просто тъпо. Тук съм фейлна, затова ще си махна това тъпо място. Той е Бойнко, бе. Къде е Бойнко, бе? Той е бил Бело, бе. Така, ако не победя, ще се подгуза. Айде да почваме, бе. Дигна ми нерече! Кой го пак тя излиза? Опо. На най-тъпото място са. Дано тук има някъде чест. Дано казах има.
Сега, който ме цели, направо ще му щупя мутрата от бой. Ще яде най-големият бой на света. Има една стрела и са кефи човека. Глупашки неща направо. Аре стилет има бе. Аре бе, глупанар. Ще те ударя като гледаш честа. Ще му напиша. Тя. Може да каже окей. Да каже окей, да но каже окей, ще станем по-силни. Може той да идва към нас. Като ние не го гледаме. Тъп, както стъп. Той го пак лут ли бе? Какво писах ти те лук стрели няма ти останат. Направо нещо пичката. Ме би лок. Оу. Лава. Защо изяда да има... Много съм глупав. Що го направих? Ще умра наскоро, според мен. Наскоро съм мъртъв. Мъртъв съм наскоро. Не. Да, мъртъв съм. И он не опитва да ме цели. Няма да може. Ще си затворя. Сега яш. Ще ям. И да, берай, тук е до мен. Това е направо. Лойдост. Джунгъл. Защо си го фурлих? Где да може да си направя меч от кактус. Аз рафтинга чупя. Не, защо? Много е тупо. Тъпо е. Тъпо, хора. Няма да играя. Махам са. Мисля сега да не играя хънгър. Мисля да играя сега. Какво да играя, бе? Тортичката. Тоест всички други игри. Аре, влизаме. Аре, къде сме се? Най-тъпото място. Едно от най-тъпите. И аз май ще спечеля, защото сме двама. Аз може би... Той го спечели, бе. Човека сме двама ние с него. Май ще го спечеля. Спечелих! Да видим. Той или аз ще победя. Спечели 2 вона. Той ако прави, бе. Той защо е такъв, бе? Аз играя, аз 8... Аз го победих. Съм много вълна.
Той кучака. Няма да може да ме мине той. Аз съм добър в тази игра. Хайде дойде и някакъв трети. О, тук е много хубаво. Само да започнем. Сигурен съм, че тук аз ще победя. Той къде отива? Джосеман. Играта ми харесва. О, къде? Какво е това? Не можем да сменя майта ми. Защо? Що става така? Я стига, бе. Я стига, бе. То в тука. Аз победих. Това е трудно. Просто няма да правя нищо. Няма да правя нищо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 3, 3, 2, 1, айде. О, боже, свърши. Ще се бием с него. Той ще победи. Той ще победи. Той ще победи. Аз го убих. Аз го убих. А какво му стана, бе? Аз го убих. Ес, тук. Трима сме. Ес. Глупак. Глупак. Има много топки, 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 има много топки. Как? Ес, победих! Това става хубаво. Не! Аз отивам към тайното място. Към тайното място. Към тайното място. Където не се щупа бука. Ако мога да го намеря. Умрях! Останаха двама хора. Да. Там е тайното място. И един победи. Къде сме сега? И защо ми лагна? Къде сме? И защо ми лагна? Сега ще трябва да чакаме 30 секунди. 30 секунди трябва да чакаме. 30 секунди. 30 секунди. 30 секунди. 30 секунди. Санти, кучето ми. Санти е кучето ми, Санти е кучето ми, Санти е кучето ми, Санти е кучето ми. Санти е моето куче. Вау, Супермен. Аз отивам след Санти. Аз отивам след Санти.
Сега ще чакаме 37, 36 секунди, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 21, 20. Айде. О, я ще правя тайното място. Вижте къде дойдох. Едно на бебите ми с козите. Козата, къде е козата? Там има, там. Той е сакън да не ми краде козите. Аз съм на първо място. Двамата. Не, той. О, Санти! Санти май ще победи. Май ще победи Санти, не трябва да му дам да победи. Санти, няма да победиш! С 3 точки! Ара, имаме с тебе! Добре, че го взех. Санти ще победи. Не, на най-лошото място. Знам къде трябва да направя, за да не умра. Умрях! Много лошо беше. Къде сме? Едно от най-любимите. Първото винаги е много лесно. Умря. Санти. Тук трябва да спечеля. Аз трябва да спечеля. Как бе? Берай, смени детското, моля. Ще те мина бе, човече, ще те мина бе, човече. Не, аз се заклещих. Откъде да мина. Его. О, аз и Санти сме и аз победих. Този път ще отида на тайното място. Къде беше то? Трябва да не умра, докато отида там. Но другите умрат. Да не умрат. И пана в едната падупка. Това се е лакарница. Убиха ме, бе. И Санти го убиха. Санти, ти да умре, бе. И им победи Джоли Джо победи. Джоли байт. Обе! Ма аз съм във въздуха, я моля. Не муля. Аз съм муле. Ама умре. Аз съм муле. Това е вероятно да спечеля. Я спечелих! Но аз съм много готин, вие не. Айде, убивайте се. Аз ще бия Санти. Аз Санти ще го набия. Айде, някакъв умря. Санти сама не съм, защото... Джилиджо умря. Не са бити с Санти. Или ще победи някой от нас. Но аз не съм добър в боя с голата ръка. Според мен той ще победи. Той ще победи. Защо бяга от мен? Аз съм на много по-малко. Защо бяга от мен? Защо не мога да го убия?
Аре бе, мре бе. Той защо не мре бе? О, бяга. Победих. Аз ли победих, той ли победи? Моята... Как ме биха, бе? На любимото ми. Така се прави, пич. Ой, Еди умря. Така се прави, така ще го направиш, така ще го направиш, така ще го направиш. И аз имам лопатка, бе. Защо ми бягаш? Защото ще умреш ли? Защо бягаш? Защото ще умреш ли? Инвентар малко ми е пълен с нежни. Абе, ей, ти, мене ли бе? Ти мене ли бе? Ти си кой ти убиваш мене бе? О, ще победил бе. Или аз, или той. Но аз съм сигурен, че ще победя аз. Айде, падни. И победих! Ей! Това ще бъде за клепал! Абонирайте се! И толкова